Димитър Атанасов отглежда интензивно в землището на село Калековец вече пета година царевица на капково напояване и добивът, който смело обявява сега, е над 2 тона зърно и 12 тона и половина силаш от декар. Хибридите, разбира се, са на Пионер семена. Основните хибриди, с които работим, са хибридите на Пионер 1535 и 1921. Основният хибрид е 1535. При него имаме, мога да кажа, най-добри резултати. Най-високият добив, който сме имали при него, е над 2 тона. При силажа, при него бяхме направили 2016 година, мисля, че бяхме направили около 10 тона и половина от декар, като маса. Хибридите, с които работим на Пионер, показват доста добра устойчивост на заболяване. При нас отглеждаме трета година, поредна година на едно и също място. За сега не виждаме проблеми с това, че отглеждаме царевица на монокултури. При силажа стартираме жътвата малко над 33% сухо вещество и обикновено, когато падне на 30 и по 30, спираме жътвата за силаж и царевицата, която остава, я оставяме за зърно. Гъстотата, с която работим, е около 12 500 семена на декар, но смятаме, че е по-висок от тази, която трябва да бъде, и с представителите на Пионер решихме от следващата година да намалим броя на растенията на декар, за да повишим малко озърняването на кочаните. Царевицата, която отглеждаме, и отглеждаме интензивно с автоматизирано капково напояване, равномерно 100% и с хранене. Тук залагаме и други хибриди на Пионер. Правим сравнение в добивите и това как се държат. За сега 1535 не смятаме да го сменяме като основен хибрид за следващата година, въпреки че останалите хибриди не показват по-лоши резултати. Може би защото сме смикнали повече с него. Но 1535 ще остане нашия основен хибрид за следващата година. Не се забелязва полягане на царевицата от вятъра, въпреки че последните дни имаше буря. Така че, въпреки височината, царевицата много добре се държи. Няма полягане. Смятаме да задълбочаваме нашето партньорство с Пионер и следващите години, така че ще разчитаме на техните семена и следващата земеделска година.